Здравейте с нови въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Иван Димитров изпраща и две снимки с новите жилетки на пилотите на Ферари, които е видял върху тях по време на подготовката за самото състезание на Силверстон. Иска малко повече информация какво представляват те и за какво служат. Значи, подобни решения като тези жилетки, които съдържат просто едни охлаждащи звена, охлаждащи материали, подобни на тези, които слагате в хладилните си чанти или в хладилните си куфари, ако отивате на пикник. Тези елементи служат просто да охлаждат тялото на пилота, защото на Силверстон температурата в началото на състезанието беше 52 градуса. В кокпита си представете колко по-горещо е. И пилотите губят адски много течности в хода на състезанията. И тези решения се използват тогава, когато условията са наистина много тежки, чисто за физиката на пилотите. Защото видяхте Валтери Ботас след финала колко зле се чувстваше, защото пък неговата система за поемане на течност по време на надпреварата не работеше. Имаше най-различни разработки на екипи, на охлаждащи системи по телата на пилотите в годините. Даже на времето си спомням, че съществуваше една разработка с тръбички, с специална охладителна течност и едва ли не част от тази охладителна течност се охлаждаше от специално поставени допълнителни радиатори, за да може тялото по някакъв начин да е с по-ниска температура, за да не се губят 2 кг, 2 кг и половина. За състезанията в Малайзия, в Сингапур, обикновено се използваха тези разработки, а тази година, заради изключително високото време, в високите температури в Англия, ги видяхме отново на разположение. И те са дори по-модерни разработки. Не знам, разбира се, точно каква е така. Какъв е състава на тези елементи, които имаше по жилетките на пилотите на Ферари, но това е тяхното предназначение, просто да ги охлаждат, да ги запазват в по-добра физическа кондиция по време на дългите състезания в много горещо време. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.